Так му сега отваряме кутийките с новите неща. Това са новите лампички за вътре. Челникът на мъжкия крокодил. Дългочаканите кабели за нашия солар. Най-големият приятел на хора, които ходят на бивак. Да се кефим на нашите мешоци. Ми тука? Къде? Е Тук. тука? Да. Най-напред. На сянката ми, да. Давай. Дай. Вот. Стига. Настаняваме се. Сега ще ви покажа нашата нова маса. Ето я нашата нова маса, отзад се вижда. Венци обаче казва, че ще му е много малка. Пък аз мисля, че е добре. Вие какво мислите, гайс? Тази маса малка ли е за нашия ван или е голяма? И сега ти. За абсурда беше нещо. Масичката ми изглежда мъничка. Затова имам една идея. Това Можем винаги... да оставим така настрани. И... Нека абсурда започне сега. Това е половин маса. Това е новата придобивка на крокодилите. Анбоксинг. Маса за шестина. Трапезария. Тя е малко по-голяма от вана. Малко по-голяма, да. Да са по-придобивка. На ток ли? Глуповия крокодил не може да разбере. Това е легло. Походно легло. И сега натискаш едно копче и става маса. Еха. Окей. Това да довират от предишните ни клипчета. Това не беше предишната маса. Наполовина на тази. Сигурен ли си, че маса, а не е легло? Сигурен съм. Нашата нова маса. Всъщност първоначално си мислех, че това е легло, а то се оказа, че това е маса. Изглежда огромна, ама ние се оказа, че всъщност такава сме искали. Ето го отзад. Шезлонга до масата. Перфектно. Идеално. Отгоре може да се събере цяло печено прасе. Две. Показа? Нашите два прекрасни шезлонга, тази огромна маса почва да придобива смисъл. Ангел. Можем да се стоим един до друг, да се викаме. В трапезарията. Трапезарията, да. Дайнинг рум. Да. Или може да отида малко по-напред. Ще падне в дерето. Или накриво е. Едни от други са. Ау, страхотно. Става ли? Не може. Нещо. Това ти стол на колелца. Да, колко стол на колелца.
Днеска е анбоксинг. Това е Какво е това, бе? за... Кабели. За солара. Това са ми новите лампички за вътре. Една много яка фирма. Идеята е. Днеска ни е първия ден от получаването на някои нови придобивки. Ние им казваме играчки. И так му сега отваряме кутийките с новите неща. Венти само вади разни Ще нови умрете от завист, хора. Елате. Номер 1. Не, всъщност може би едно беше масата. Челникът на мъжкия крокодил. Какво е това, бе? Целник на една много яка фирма. То всичко е на нея. FlexStyle се казва. И как се слага на главата? Много просто. Ето така. А, това е ластик. Иха. Уникално. Челник. Дългочаканите кабели за нашия солар, които днес ще ги пробваме за първи път. О, да. Най-накрая. Ще имаме ток. Така. Най-големият приятел на хора, които ходят на бивак, пак на FlexStyle, антикомарник. О, това е за мене. Чакай Чакай. да го пипна. О, И как ще се Малките ползва? комари. Виж крокодил. Значи, ми убили нещо. Момент. Чакай. Ще падне. Да, това са резервните батерии за челник. Якото на този челник е, че има акумулаторни батерии, съм купил няколко екстра. И най-новата придобивка, ела мога да покажем, е нашия приятел, който прави билда, монтира тази релса. И как работи системата. Може така, може така. Може да си го качиш на раницата, тъй като има режим, който те пази в малък радиус само около тебе, но може да и покрива и да мисля, че бяха 40 метра, а ние ще го ползваме най-често ето така. и той какво прави? На какъв принцип? Като това, което бях купил от Гърция, излъчва нагрява, да. И тук сложихме една нова релса, ние монтираха съвсем наскоро, на която ще окачваме това. Можем да окачваме нашия вентилатор. А завеска има ли? Завеска нямаме. Верно ли няма завеска? За сега това е за окачване на неща. Защото виждам щипчиците. Щипките Ники ги е сложил просто така. И другото яко нещо искам да ви покажа, само да го намеря. Нашите нови лампички. Дядо Коледа. И къде са? Ето. Пак на FlexStyle. Така се пускат. Сега е много светло, няма да видите нищо, но приемете, че свети. Не, от тук. Така, както да е. Имате режим в енерче и дадете на тази лампичка и тя така се го качва. Една там, една евентуално отзад. И общо взето, ще колко яко. Какво друго сме взели? Да, това са ми новите 20 литрови кофи. Купих две такива. Така. Това нещо пак е на FlexStyle за надуване на надуваеми неща и най-вече за тяхното спускане и готвеното и за вакуумиране. Може да покажем тук. Всъщност ние това го имаме от миналия път. Ето тези всъщност са вакуумирани с тази брутална помпичка. Ето. Да, взема два пъти по-малко багаж. Да. И якото е, и то също има лампичка в него вградена. Това са ни възглавниците, чершафите. Два пъти по-малко на обем. Това е много ценно. Друго какво има Това са тук? пълнители за противокомарника. Трябва да измислим къде ще живеят. Приличат на протеинови барчета. Още една лампичка. Много готина. Това са моите нови възглавнички, но първо ще ги надуем и тогава ще ви ги покажем. Купил съм две. Това нещо съм особено горд с него. Това е една брутална лампа.
на която ще направя специално демо, обаче това е нещо, с което съм особено горд и решава нашия проблем с нощното осветление, но окей, мога да покажа сега. Тя е телескопична и така, и якото е, може да бъде монтирана къде да Здраво ли не. е? А? Здраво ли е? Много здраво. Малко от малко равна повърхност. Ето. Но принципно ще го ползваме. Може би така. Или пък тук. Тази глава се върти на всякакви посоки. Има насочена светлина, има и светлина, която е разсеяна. Има купил съди много готин аксесуар към нея. Ето това, като го сложиш. Ето тук. И става, това е дифюзър, мисля се казва, прави разсеяна готина светлина и така. Но да, това ще не бъде лампичката за, може и така, лампичката за бива колона. Свети, да. Но сега няма как да покажа. Супер готино нещо и много скъпо хора, обаче смятам, че се заслужава. Ето така, по-скоро така. И готиното е, че може да го ползваш като фенер. И е уникално просто. Съм много, много щастлив. Якото е, че едва не купих предишната му версия, която и без други тя е достатъчно скъпа. И в последния момент видях, че са изкарали най-новия модел. Той е буквално като оръжие. Това може да убиеш някой с него. Пази и от глигани. Пази от глигани. Така че с това съм особено горд. Това му е резервна батерия. Нещо, което е супер важно по много причини, които няма да изтъквам. Нашият нов Душче ли е това? душче. Да. И как работи това нещо? Ще покажа. Но това е Туба с вода ли? по-ходен душ, да. Слагаш го в, примерно, тези кофи, които купих, кафевите, окачаш го някъде и се къпиш. Налягане прави ли? Той прави ли налягане? Прави, разбира се, това е с помпа. Това е много ценно. Бездънен кашон. Да. Това е дифюзъра. Специално това за комарите съм много доволна, Да, защото да, на да. предишното му време за 2 нощи ме бяха направили на решето. И в последния момент, онези дето, от които щяхме да купим една тъпата маса, Да. сещаш ли се? Всъщност продават нещо гениално, което още не съм пробвал, но идеята на това е, че това се слага, това да покажа, от другата страна обаче. Нещо подобно трябва да е. Идеята е, може да стъпиш на него. Да се качиш горе. Да. Нека се е подъгъл по някаква причина, но да, идеята е. Я да видим. И всъщност от тук вече мога да се достъпвам. Супер. Да. Вместо да се катери Гаража. отзад, трябваше преди да затворим багажника, Да. капака и там на стълбата да се качва отгоре. А сега от тук директно мога дори да се преметна и да се кача. И това гениално приспособление, гайс, струва някакви къси 20 евро, буквално. И има за разбиване на прозорци. Така че горещо препоръчвам. Я да видим има ли още нещо в турбичката на дядо Коледа. После ще извада и аз една играчка. Не, това са нещата. Добре. Сега моята играчка. Мисля, че знам за какво става въпрос. И аз имам една играчка. Какво е това? Не знаеш, изненада. Ти си купила прайвасите за прозорците. Те са противокомарни прайваси. Добре. И аз сега правя анбоксинг, не знам какво съм купила. Ето, трябва да са 2 броя. Сега ще го демонстрирам. Антикомарин. Да можем при отворени прозорци Да. Може би да не стигне. нещо такова. Да.
Може да е за по-малка врата. Не, по-скоро то не може трябва да вдигне малко прозореца. Да снимаме по-далече така. Да, чакай. Ти си оператора в семейството. Нещо такова е, ще го наместим. Я затвори вратата да видя. И да, ама трябва да дигнат прозореца. Не, затвори. Че супер, да. О, това е много яко. Да. Нещо такова трябва да е. Перфектно, да, смисъл. Прозореца вдигнат някъде до тук. Да, по-добре от хич. Да. Късичко е малко, явно е за по-малка кола. Не, върши идеална работа. Ама става. Очарован съм. Браво. И аз нещо. Щипката не показа. Щипка за барбекю. Аз някъде оставих. Венци някъде прибрал. Венци, Ето, обаче аз съм успяла да си я спася. От 3 години барбекю, пипана с клечки, пръсти, изгорени вилици и нощчета, защото всеки път Венци каза, няма да купуваме, защото аз имам. И всеки път, буквално дори не сме правили барбекю, защото нямаме щипка. Да. Най-накрая имаме щипка. Топ. И сега ще правим с кюфтета и пържоли. По-скоро ще ги правим. Да, Венци ще прави до вечера. Ще прави на нощ. Поредната играчка. Да. Кой е това, Венци, обясни? Да, по-худен шкаф за всякакви неща. Женския крокодил да си... Това е моя гардероб за 2 дни. Чакай малко. Ники. Ей, Ники. Може да се... Да. Малко, компактно, всичко необходимо. Абсолютно, да. Браво. Аз малко се хоризонтирах. Порта Венци продължава Порта поти, да да. Класика жара. В момента има и публика. Крокодила, аз ще може ли да си направя туалетната? Да, разбира се. Аз за това изкарах. Благодаря ти. Хората взеха да гледат и реших да изкарам целия. Заради тях може. Събрахме очите на хората. Ще ги взема тия с мене всеки път. 2 домата с 2 краставици. Айде, Банда, на здраве, да ви е сладко на всички. На здраве, Банда. По-вкусна храна в природата май няма. Ето защо ни е голямата маса. Да. Да се събираме всички. Това определено се заслужава, като може да се време още 2 има. Това маса се води за 6 човека. Там. Кратка разходка. Направихме 50 метра нагоре, 50 метра надолу, общо 100. И сега се прибира да се почиваме. Да се кефим на нашото.
Венчук, ела. Какъв си смешко ти? Ела, подигни си двете уши, бе. Къде са ти краката на теб? Сладък той. Ти си Корки, нали? Кучето на кралицата е това. Вижте как покажи се какъв си. Добродушко. Изяте 2 наденички. Да. Ще ходим ли да бягаме? Ще ходим ли да бягаме с това куче? Дългокрак. Левента да си изправя саборното ухо. Много. All this time, I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless. Бухло, къде отиваш, Бухло? Къде отиваш? На море? Чао! Чао.